Здравейте, приятели! Реших днес да направя едно видео за кадастралната схема. Ще я разгледаме заедно, като целта ми е да ви покажа детайлите, за да не допуснете грешките, които много хора като вас вече направиха. Между другото, аз съм Томи Попов и съм брокер в района на Бургас. Ако сте купувач или продавач в района, не се колебайте, свържете с мен. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. А сега искам да ви покажа в детайли какво представлява кадастралната схема. Това представлява една схема от кадастъра. Най-горе това тук е, както виждате, шапката на документа, Агенция по геодезия и картография и кадастър от едната страна, от другата страна са контактите, София, има имейл, телефон и така нататък. След това следва съответната служба, която издава тази скица. В случая това е град Бургас. Ето тук служба по геодезия и кадастър град Бургас. Отдолу адрес, БУЛСТАТ и контакти. След това ето имаме заглавието на документа, което е, ето тук виждате, скица на сграда. Отдолу е входящия номер, както и датата, на която е издаден документа. Следващото нещо, това е идентификатора. Това е идентификатора на съответния имот, за който е издадена схемата. Както знаете, това е уникалният номер на имота. Както ние, хората, имаме ЕГН-та, имотите имат идентификатори. Какво всъщност означават точно тези цифри, които виждате? Започваме една по една да ги разглеждаме. 57491, това е кода на града или областта, в която се намира имота. В случая 57491, това е Поморие. Следващата цифра 19, това е квартала в съответното населено място, където се намира имота. Следващата цифра 629, това е парцела, в който се намира съответния имот или сграда. И точка 2, това е сградата, в която се намира съответния имот. В случая разглеждаме скица на сграда, така че номера приключва до тук. Следващото нещо, което трябва да обърнем внимание, това тук в началото, ето това е адреса, град Поморие, община Поморие, област Бургас. След това по кадастрална карта и така нататък, това не ни касае. След това имаме адрес на сградата, град Поморие, местност Лахана. След това съответно имаме следната информация. Сградата е разположена в поземлен имот с идентификатор. Ето тук, това е имота, в който е разположена самата сграда. Както виждате, няма точка 2, това е само поземления имот, т.е. идентификатора на поземления имот. Следващото нещо, това е застроената площ на имота, 73 квадратни метра. Тук трябва да обърнем внимание, че както виждате, това е външния контур на сградата, тук не се включват терасите, става въпрос за самостоятелна къща. Фактически застроената площ по архитектурен проект на тая къща е 98 квадрата, но в кадастъра тя излиза 73, защото ето я долу, където е отбелязана, геодезиста хваща само ето тези точки на сградата, а реално тук има и така една голяма веранда, която не се включва в тази квадратура, както и втория етаж на сградата не се включва. Ето тук може да видите брой етажи 2, съответно само първият етаж влиза в тази квадратура. Много важно нещо тук е последния ред, предназначението на обекта. В случая жилищна сграда еднофамилна. Много често се продават ателиета и складове,
както и апартаменти. Тук трябва да обърнете предназначението на обекта. Това е най-важната информация, която има в тази скица. Може да е склад, може да е ателие, може да е апартамент, може да е къща и така нататък. Както знаете, проблемните имоти са складовите, тях банките не ги финансират, отделно не може да се регистрираме на тях да живеем, а има и такива сделки. Също обикновено партерни помещения, много често са магазини, които са преустроени в жилища визуално, но по документи това не е така. А сега, ето така, по-надолу картинката изглежда по този начин. Както виждате, номерата всички са тук. Имаме 57491, което е Поморие, то не фигурира тук, но след това имаме ето точка 19, след това имаме точка 629 и точка 2. Това са тези цифри на кадастралния идентификатор тук по-горе, които ни подсказват кое какво значи. Друго важно, което трябва да знаете на скицата, че тук тази част е север. Т.е. за да може да се ориентирате по-лесно. Друго важно нещо при самата сделка е да поглеждате винаги скицата, защото случвало се, продава се един имот, на скицата е друг. Примерно строител, има много имоти, по погрешка се случва, вади се скица на друг имот, не се обръща внимание и накрая се прихвърля друг имот. Т.е. ви реално купувате апартамент 5, а ви се прихвърля апартамент 6, защото са или съседни, или един по друг на етажите, от бързината не се обръща внимание. След това следват големи проблеми, разправи и куп други неща. В общи линии това са важните неща. Най-важното е да си отваряме очите винаги и да внимаваме за всяка цифра, всяка буква, какво означава и реално какво всъщност купуваме. В общи линии това е информацията относно кадастралната схема. Това бяха основните детайли на кадастралната схема. Аз съм Тони Попов, вашия брокер в района на Бургас. Ако сте купувач или продавач в района, не се колебайте, свържете с мен. Моите контакти може да намерите в описанието под това видео. Разбира се, абонирайте се за моя канал и ежеседмично ще може да разглеждаме нови видеа, свързани с пазара на недвижими имоти в Бургас и по морето. Приятен ден ви пожелавам!